Здравейте, приятели! Аз съм Стефан Ротев, 06.09. Днес пътуваме с Станчев и Цвети и Жаси към Москва. Току-що преди малко станахме, т.е. аз станах, Станчев още не стана, но сега ще го събудим. Добро утро, Данчо. 8.20. Никакво. Чуваш ли сина? Една снимчица. Gangsta shit. Gangsta shit. Милото костюмирче. Дака, ти какво ще кажеш? Еми, очень хорошо. Че ги били. Така кацнахме на летището от Русия. Взехме си билети за Аероекспреса. Хорошо. Цвети ни... Скерик с руския. Хорошо. Да, ескалатор. We are not sure about the guests. Normally before it was meant that we will also take our guests with us, but let's see how it goes. We don't know how big is the bus. Така, в момента се намираме на червен площад с Цвети и с останалите всички, които ще се състезават. А вчера не съм снимал, защото много пътувахме, ходихме до центъра, не бяхме спали, трябваше да спиме и беше супер гадно. Да бе, не е било гадно. Нищо не е гадно тук. Да бе. You think you're the coolest. Who would ever wanna be like you? You left my heart in pain. Yeah, you don't have to admit it now. You want me to stay, but I can barely use it now. You left my heart in pain. Почти 8 часа. Днес е състезанието. Не спахме се. Горе-долу. Не. Тя не, аз да. Пак катенцаме.
Данчо, салата, мюсли. Мюсли? Е, какво е там? Кормфлейкс е. Не мога да повярвам. Това се случва за първи път в живота ми. Кое? Много съм напрегнат. Какво каза? На много съм. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой! Дака, готов ли си? Не. Цвети ти. Жаси. I'm ready. И аз също.